Чакайте, сега ще поканем Сашо Култура, се по-разпределим. Европа. Ще поканем сега с малко. Сега с малко ще поканем всички. Да ви това какво сме вземали като решение, да задавате въпроси. Лазаров, излизате ли отпуска сега най-после? Сега, вижте Ганев да ви каже за взетите решения. Излизате ли отпуска? Ние говорим за решения, ти говориш за отпуск. Чакай, остави ме да мина. Чакай, секунда само. Моля да се кажи. Така, не мога да ти отговоря. Това е частен въпрос. Не, добре. Кажи ми, наистина ли не мислиш някаква стъпка да предприемеш? Нещо да се получи така, че... Нещо какво да направим? Така, че да може отбора да е в най-силно прекрасно състояние. И е възможно... Сега... Не тръгвай, моля се, не дай да се горе. Ще ти дам специална пресконференция на тебе. Кога? Кога? Най-скоро време. Защо? Когато дойде времето, ще ви се обадя. Добре. Сашо, престани да ме провокираш. Много те моля. Така, нямам какво да кажа. По-скоро, сега извикайте Ганев. Ето, вие, впрочем, на къде го върнахте? Да ви кажа за взетите решения. Мисля, че това е по-важно. Нали така? А не да се занимава с моите отпуска, дали че кой е отпуска. Това е частен въпрос. Не ти ли минава при закъла някакъв жест да направиш на доброволя, към отбора, към доброто му представяне, към... Естествено, че правя постоянно това. Постоянно го правя всеки ден. Без радо, нали разбираш? Говорете с Матей. Не, остави Матей. Ще бъдете ли в Лондон и какво очаквате от представянето му там? Така, хайде може един свестен въпрос да ми зададеш, за да ти отговоря. Задавам ти най-нормалния въпрос. Имаш ли намерение да направиш някакъв жест с временно оттегляне, отпуск или какво, за да покажеш, че... Очевидно не си подготвен, за да ми задаваш тия въпроси. Каквото съм могъл, за да се класира отбора за Олимпийските игри, съм го направил. Това го направи правителство, не си приписвай други заслуги. Така, аз в момента ти отговарям на въпросът и ме прекъсваш. Извинявай. Затова, извинявай, но няма ти отговарям повече на твоите въпроси. Има ли други въпроси? Да, просто по време на финалите на Световната лига, вие ще бъдете ли в залата? Разбрахме, че идват и босовете на FIVB и на ЦЕФ Андремар. Да, на финалите, да, ще бъда. Те ще бъдат ли и те? Разбира се, те са мои гости, как няма да бъда. Така, други въпроси? В Лондон? В Лондон също. Вие ще бъдете? Да. Какво очаквате от жребия, от групата? От коя група? В която сме? За Световната лига или за Олимпиадата? За Олимпиадата. Очаквам да продължиме напред. Най-малкото, което е да влезем в осмицата. България има реални шансове и аз предполагам, че всички вие това го оценявате. Варнавец каза, че между така, други въпроси имате ли? Сашо, специално ще ти отделя 2 часа време. Вярвате ли, че Матей Казийски може да играе на Олимпиадата за България? Вижте сега, аз да гадая какво мисли, какво ще направи Матей, извинявайте. И твърде дълго време мислиме, твърде дълго време го очакваме да се върне в отбора. Много пъти съм заявявал, че вратите на националният отбор са отворени за него. Какво повече бих могъл да добавя? Вратите отворени ли са за Мартин Стоев? За Мартин Стоев? Защо не? Мартин Стоев е треньор, който е доказал, че както Александър Боричич го нарече, че той е трофеен треньор. Тоест той носи трофей. Има късмет в себе си. Той да бъде треньор на България? Не. Няма 4-годишен предварителен договор. Предварителен е едно, а договор е друго. Предварителният договор беше написан с едно условие, че ако същия бъде утвърден от управителния съвет, става треньор. И той не беше утвърден. Има ли условия за изплащане, тотално изплащане, ако бъде махнат преди да изтече 4 години? Формулира си правилно въпроса. Неустойка, ако не бъде финализиран. Точно така. На този въпрос е ясен и мога да отговоря точно. Няма неустойка в случай, че договора не се финализира. Предварителните договори поначало не съдържат такива клаузи. Едва когато станат окончателни, в тях може да се предвидят клаузи за неустойки при определени условия. В този момент има ли възможност този договор да бъде активизиран и да стане постоянен от време? Не мисля. В този момент първо не е необходимо на никого това. Второ, треньор има утвърден, т.е. отбор има утвърден старши треньор. Това е Найден Найденов. Камилов Плачи пристигна вчера, той също се включва към отбора. И по-интересното сега, според мен, не загърбвайте Любо Ганев, защото ще ви кажа какво решихме. Това другото, което е, днес взехме решение да определихме наградния фонд
на отбора за класирането му на финалите на Световната лига, според мястото, което заемат, съответно и цифрите, които ще получат. От вас, не от FIVB, защото там си има допълнителни премии. Не, напротив. Те не са допълнителни, те са единствени. Това, което FIVB разпределя като награден фонд, винаги до сега България се е договаряла с отбора, Българската федерация по волейбол, на определено съотношение, което е много по-голямо в полза на отбора. Така че това мисля, че цифрите са при Ганев, той ще ви ги каже. Господин Лазаров, само да ми кажете, от кога беше предварителният договор на Мартин Стоев? В смисъл, от коя дата трябваше да започне да тече? Само може да стане окончателен, само ако бъде потвърден от управителния съвет. От коя дата е направен предварителният договор и кога трябваше да започне да действа? Да действа от момента на утвърждаването му от управителния съвет и тогава, когато този предварителен договор стане окончателен. А кога всъщност направихте този предварителен договор? Този предварителен договор мисля, че беше някъде в... не мога да ви кажа датата, но може да се провери, това не е проблем. Защо предпочетохте Найден пред Плачи? Където от небето до земята са, както каза, запознати разликата между двамата. Саша, обяснявам ти защо това се случи. Тогава, когато обсъждахме кандидатурите на Мартин Стоев, Найден Найденов и Камило Плачи, получихме мейл от Камило, че той ще ни даде окончателен отговор по отношение на неговата готовност да се върне в България, в зависимост от здравословното му състояние. След датата не си я спомням, но това беше след 4 дни. Колко беше? След 2 дни, в сряда. Момент, ето го Ганев. Ганев, ела ми помогни тук, че от понеделник, когато заседавахте, на Диков трудно се удържа. Той ще ви каже. Вижте, през това време при Камило беше Любо Ганев. Той водеше всички разговори с него, знаеше в детайли какво е неговото здравословно състояние, очакванията на докторите какви, пускаше ни СМС-и и тогава получихме този мейл от Камило, че той в момента не е сигурен за това какво ще му кажат докторите. Ще може ли да продължи да работи или не. Това е. И от какъв зор бързате това? И не само това, да ви обясня. Мотивите на Камило бяха много важни, насочени специално към България. Вика, нали знаете, че когато сега ви кажа да, и в сряда вечерта трябва да дадат резултати, в четвъртък сутринта отиде да си ги вземе. И в четвъртък сутринта медицинските ми изследвания кажат, че не мога да вода, въобще да бъда треньор, какво ще стане в България? Какъв беше проблема 2 дни да изчакате? Какъв беше и без това отбора е на другия край на да кажем обществения натиск, малко лен. И понеже обществения натиск напъна се планината и роди мишка, както се казва. Нека да видим. Аз мисля, че сега, вижте, дайте нужните уважения към качествата на Найден, да ги... Аз не съм съгласен с такава констатация. Първо, нито Найденов е мишка, нито мисля, че е треньор, който трябва да бъде подценяван. 4 години работи с националният отбор. Мисля, че това не беше грешка на управителния съвет при създалата се ситуация да избере Найден. Така че... гласувахте въздържал се, господин Лазаров? Моля? Защо гласувахте въздържал се в избора между Найден и... За да не оказвам по някакъв начин влияние на когото и да било. Аз имах други виждания. Например, в началото на заседанието заявих моята подкрепа за Камило Плачи. Това е. Аз имам информация за обратното. Но след това трябваше да пътувам и за това заминах. Някой каза, че си подкрепил Мартин и понеже си е създал някакво обружение, затова си ядосва и си тръгнал. Цитирам. Господин Тодоров, ти нали беше там? Да. Как се случи? Добре, нека да продължавам. Или си играем на доброто и лошото ченге. Доброто ченге, господин Лазаров е заплаче. Виждате ли? Напротив, вижте сега, Саша. Има ли аз имах ангажимент, пак навлизаш в тънките детайли, които са твоята слабост. Добре, защото след двамата в момента кой ще бъде водач на волейболния отбор на Олимпиадата, защото на миналата Олимпиада беше Иван Тодоров. Оставиме господин Лазаров. Няма да е господин Лазаров. Малко намира. Ако обича се да плонжират около теб хора, за да отбиват ударите. Не, с твоите скиорски термини. Те са вратарски, според мен. Да, не е така. Къде се появи тази информация, че смятате да се оттеглите, било то под формата на отпуск или така да се... Нямам представа. Не сте имал такова намерение? Нямам представа. Пак искам... Ето, сега се оттеглям, за да... Друго искам да ви кажа.
Първо, не съм на щат в федерацията. Не съм щатен служител, не получавам възнаграждения и не съм длъжен да стоя по цял ден тук. Така че, ако не ме намерите в федерацията случайно, не го приемайте като някаква трагедия. Вярно ли, че Матай Казийски по 10 000 евро на година дава на федерацията за този лиценз да може да играе в чужбина? Ами пак не е вярно. Не е вярно и сега на сайта на федерацията ще излезне официална информация от 2005 година или 2004, ако не се лъжа, от първия му трансфер до 2011 година какви суми е плащал на Българската федерация по волейбол Матей Казийски. Платила една единствена сума от 10 000 евро, тогава когато преминаваше и знаете беше твърде спорен неговия трансфер от Динамо към Тренто. Само тогава той плати 10 000 евро. През останалото време е плащал далеч по-малки суми, такива каквито и другите състезатели плащат. След оттеглянето на страната на Радо и на Казийски. Сега официална информация ще получите. Ето, дайте думата на Ганев. Вижте сега, той е упълномощен да изрази официално. Аз съм човека, който в момента изразява лично становище. А това, което официалното му управителен съвет, ако имате търпение, го изслушайте. Ние имаме търпение, ще слушаме, но ти наистина ли? Не, ама той бърза, разбираш ли? Не усещаш вина за това, че оттеглиха. Да, ти вина, че разсипахте отбора. Сега, как да ти отговоря на това? Сега, не мога да ти отговоря на такъв въпрос. Извинявай. И ако искате наистина да бъдем градивни и да не продължаваме да създаваме цялата тази обстановка, трябва според мен по друг начин дори да си формулираш въпросите. Нали? Извинявай, че ти правя, ти си опитен журналист, но не искам да влизам в полемика по този начин. Ако искаш да разговаряме само с тебе, да ми слушаш, да ти дам моите аргументи, да ти покажа документи, страшно много информация ще получиш. Кога? В сряда. Да, приготви се. На последната пресконференция казахте, че ако генералният... Ще ти покажа и спонсорите, ще ти покажа за какви пари говориме, много неща. Но без камерата. Ще седнеш с мен и да си говорим. Няма ти правя предаването безплатно. Вноска в федерацията горе и тогава. Кога за последно сте общували с премиера Борисов? Чували сте, той ви се обаждал, вие сте му се обаждали на премиера Борисов? Не. Последно време не сме се чували. Ако в федерацията, тъй като тези дни ще излезе първата поне ревизия, ще излезе с решение, ако има злоупотреби, ще си подадеш оставката? Много ако ги навърза едно подир друго. Давай сега. Последната пресконференция на управителния съвет казахте, че ако генералният спонсор се оттегли, това ще бъде сериозен удар финансово за федерацията. Факт ли е вече това? Вие казахте. Вижте, наистина оттеглянето на всеки спонсор, дори 1 лев, който влиза в федерацията, е добре дошъл. При тези условия, в тези времена, наистина помощта на спонсорите и рекламодателите е много важна. Това е принципна постановка. Но не е трагедия, ако подобно нещо се случи. Колко възлизаше тази помощ на спонсорите, да кажем, за тази година и сега преговаряте ли с нови? Ние никога не сме спирали. И бих могъл да ви дам една такава информация, че Българската федерация над 50% от своя бюджет осигурява от собствени източници. Какви и откъде, това е вече друга тема. А какви и откъде? Моля? А какви и откъде? А какви? И откъде? Естествено, от различни места. От приятели на волейбола? От приятели на волейбола. Няма да опровергаете госпожа специалистката Петкова, че не са ви наред документите, отчетните документи. Вижте, как да я опровергавам. Аз дори не знам тя какво е публикувала. И другото, което е, че ако някой иска да провери документите на Българската федерация по волейбол, те не са нищо тайно. Бюджета и отчета за приходите и разходите са публично достояние, нали? Достигат и са изпратени до всеки един клуб член на федерацията. Най-лесно е да се здобиеш с тях. Значи, като се обадиш на който и да е президент на клуб и той ще ти ги даде. Тя ги е гледала публично и казват 90% от разходите над 4 милиона лева са в графа други, което било абсурдно и недопустимо. Нейно твърдение. Аз не съм съгласен с това. Защото има разлика между това, което се публикува. Статистическите форми, да, допускат такава публикация.
Но тези, които ние публикуваме, които даваме на клубовете и се отчитаме за финансовото състояние на федерацията, те си имат точно определена форма съгласно закона за счетоводството. И те не са тайна. Ако вие бяхте на това събрание, което беше в Правец, ако бяхте проявили интерес, там имаше представители над 80 клуба, ние сме раздали на всеки един представител пълен набор от финансови документи. Одиторския доклад къде е? Там е. Саша, очудваща некомпетентност. Ти не си проявил никакво желание да получиш информация. В регистъра на Министерството на... Ама що ходиш чак там, бе, приятелю? Качи се в федерацията да ти дам един екземпляр. Господин Лазаров, последните седмици се опитвам ви задавам един и същи въпрос, но не ми отговаряте. Последните седмици ви задавам един и същи въпрос, не ми дават отговор. Какви средства, колко средства постъпиха от спонсорите сега? Национални отбор. Тогава аз ще ви изпреваря официалният отговор. Значи, от спонсори, като изключим доверие, въпросните 6 спонсора, които се отказаха... Има и други. Момент. Кои? Освен тези, които са се отказали. Въобще колко средства от спонсори са постъпили? Ще ви покажа официалната справка. Щом искате да знаете колко са постъпили от спонсори. От тези 6 спонсора, само 2 спонсора, които бяха подписали декларацията, тази година са внесли пари в касата на федерацията на обща стойност 40 000 лева. Само 2. Останалите 4 въобще нямат договори за тази година с Българската федерация по волейбол. Това е съвсем официална информация и не ще те помоля, идете горе, вземете ги тези данни, защото аз не разполагам с тях, но по памет ви казвам цифрите. Следователно, тези твърдения, първо, за 6 спонсора, тези 4 нека си зададат въпрос и да отговорят как са се присъединили към спонсорите на федерацията за тази година. Как така? Откъде станаха спонсори, когато нямат договори, когато не са превели 1 лев на Българската федерация по волейбол, а само 2 спонсора са превели общата сума от 40 000 лева. Това е. С доверие какво е положението? Така, с доверие нормално. Половината от сумата ни е преведена, това, което ни дължат по договор. За другата половина водиме разговори в момента с доверие. Моля? За 300 хиляди ли става дума? Господин Тодоров, тази цифра конфиденциално ли е? Мисля, че не е нужно да... Той води преговорите с доверие, може да го разпитате детайлно. Не е нужно да обявяваме, не сме задължени, нито пък... Господин Бакърджиев, вие? Какво мислите за Ростин Стойчев към днешен ден? Нужен ли е национален отбор все още или вече е забранена? Вижте, какво мисля ли? Той си избра неговия път. Той си избра неговия път и по-скоро бих искал да не мисля в момента. Дневно търси сякаш друг път, среща с министъра, предявява претенции, ходи на тренировки, очевидно тъгува за национален отбор. Сигурно. Но не знам, не мога да гадая какво мисли той, какво предприема, с кого се среща. Това са си негови лични неща. А какво мислите сега за Матей Казийски? Пак ли трябва да повторя за Матей? Матей, според мен, направи една грешка. Казвам му го така най-приятелски. Аз съм му помагал на него тогава, когато той имаше нужда от това. Мене 2 пъти ми вика доктор Рубен Акоста, бях в Лозана по повод на неговия случай. Не е тайна, че поддържаме добри отношения с Руската волейболна федерация. Летях и до Москва по повод на този случай, защото руснаците имаха много твърди и категорични искания по отношение на неговото санкциониране и суспендиране като играч. Тук Българската федерация пое една, според мен е правилна за този момент, тогава, да помогнем на един важен за българския волейбол играч и ние го направихме. Считам, че Матей избърза, не трябваше да напуска отбора сега и по този начин. Ще потвърдите ли мнението си от последната пресконференция, че няма да му бъде налагано каквото и да е наказание за това негово решение? В момента дори не бих искал да дискутирам такъв въпрос. Не е на дневен ред и не ме засяга. През ума дали ми е минало? Какво ли не ми минава през ума? А дали можете, дава ли ви там дисциплинарен правилник или там за правилника за там какво... Колегиалност, не колегиалност, а нещо за етичност. Дава ли такова право? Вижте сега, дайте с това да не се занимаваме в момента.
Това ли е най-важното? Дали Матей ще бъде наказан или не? Толкова беди направихте, толкова струтихте всичко, да направите го и това да се знае, че... Пак ще дам думата на някои от твоите колеги. Така, съжалявам, но вече... Хайде сега, Ганев, може ли малко конструктивност в разговора ни? Значи аз искам с удоволствие от името на управителния съвет да ви представя водача на нашата волейболна делегация за Олимпиадата в Лондон. Не знам дали го познавате, Любо Ганев. Тоест му подстъпвате тази възможност, защото вие бяхте в Пекин. Той ще бъде водач на нашата делегация. Аргументите са много за това, че единодушно го избрахме. Първо, Любо е известен в волейболните среди, и в европейските, и в световните. Второ, той е човек, който владее няколко езика, което е обязателно необходимо за една такава функция. Трето, той е достатъчно познат в европейския и световния волейболен елит и ръководствата на CEV и на FIVB. И той е достатъчно представителен. Говорихме така да излъска външния си вид за тази си функция. За него това не е проблем. Така че аз мисля, че ние ще имаме един достоен водач на нашата волейболна делегация и на българския волейбол там. Ще бъдат премиите, какво са по-различни? Моля? Премиите за класиране на финалите. До тук моята задача. Сега давам думата на Любо, той ще ви каже какви други въпроси обсъждаме. Само може да попитам в тая връзка тогава функцията на Данчо Лазаров каква ще бъде? Къде? На Олимпиадата. Данчо Лазаров е председател на управителния съвет на Българска федерация волейбол. Функция на Олимпиадата, освен тази, той не може да има друга. Водача на волейболната делегация е Любо Ганев.